Фердинанд I български е роден на 26 февруари 1861 г. в Виена. Жени се два пъти, първия път за Мария Луиза, от която има 4 деца – Борис, Кирил, Евдокия и Надежда. Втората му жена е Елеонора Българска. Фердинанд е княз от 7 юли 1887 г. до 1908 г., когато е обявена независимостта на България и е провъзгласен за цар, до абдикирането на 3 октомври 1918 г. Той управлява в продължение на 31 години и се превръща в най-дълго управлявания монарх в Третата българска държава. За тези дълги години управлението на Фердинанд е белязано с възходи и падения. По негово време България се стабилизира и започва икономически подем в почти всички отрасли. Това се дължи до голяма степен и на министър-председателите, работещи с него – Стефан Стамболов, Александър Малинов и Константин Стоилов. Най-голямото постижение на Фердинанд, разбира се, остава постигнатата независимост, която през 1908 с манифест от Търново той обявява. Фердинанд е обвиняван за двете национални катастрофи след края на Втората Балканска война и след Първата световна. Тези събития го принуждават да абдикира в полза на сина си Борис III. Фердинанд е известен още като страстен ботаник, ентомолог, любител на локомотивите и автомобилите, както и с многобройния му приноси с откритията му в орнитологията и ботаниката. Един от автомобилите му пък е главна атракция в музея, посветен на историята на София. Княз Фердинанд умира на 10 септември 1948 г. в Кобург, където и е погребан.